Вдъхновението е за аматьорите. Останалите просто се появяваме и работим. Това е цитат на Кейси Найстат, който стои в рамка на бюрото ми. Но въпреки това не съм напълно съгласен с него. Като творци понякога ни трябва малка доза вдъхновение. Просто за да запалим и да започнем да работим. Сигурно ви се е случвало да застанете пред компютъра, за да пишете публикация, сценарий или дори имейл и в продължение на половин час да гледате бялата празна страница с малкия мигащ курсор, който упорито мига и все едно ви се подиграва, защото в този момент вдъхновението ви е напуснало. Проблема е с започването. След второто изречение колелото се завърта и става по-лесно. Аз създавам видеа за големи компании всеки ден. Няма как да вдигна телефона и да кажа, днес няма да пиша вашия сценарий, защото вдъхновението ме е напуснало. Ето няколко от начините, които ми помагат да сдвижа колелото на моето вдъхновение. Първия е да се обадя на някой от хората в живота ми, който ме вдъхновява. Един кратък, но дълбок разговор понякога ме държи вдъхновен в продължение на седмици.